Здравейте хора, днес ще играя на нещо по-необичайно, както виждате, Geometry Jump. Да започваме, аз малко поиграх без камера и въобще не съм добра. Както виждате, умирам веднага. Мисля, че този път ще снимам само как се провалям. Не мисля, че ще направя нещо много повече. Ето, виждате. Тук ми бях някъде на по-хубаво място и умрях. Ето, так. Тук има ли нещо? Добре, ще започна от начало. Добре. Оп. Оп. Това е лесно, но аз съм слаба. И чао хора, това е за днеска. Просто виждате, че не мога. Аз ще потренирам извън камера и някой път, когато малко повече напредна, ще снимам отново. Довиждане.